Голямо удоволствие. Аз упорито пиша този роман. Вече имам към 70-80 страници от него. Но наистина аз не искам да напиша мрънкав роман за старостта. Искам да напиша по-скоро роман за величието на старостта. Първо, по време на старостта се случва нещо, което много малко хора си дават със сметка. Човек става наистина свободен. Защото той вече отгледал децата си, защото той не работи, той не е подчинен на един ужасяващ, смазващ ритъм. Той не е подчинен на своя началник, на това, което трябва да свърши днес, на тези усилия непрекъснато. Той е свободен. И няма диктата на секса. Не в тази сила. Нали, ние не го отричаме. Да, това не е това също е много вярно. Вие сте напълно права, точно няма го и диктата. Значи, човек, ако иска да живее духовно и интересно, той може да го направи. Но много хора предпочитат точно тази робия, с която са свикнали, и затова те изпитват огромна тъга към това, което е минало, и към това, че именно живота им сякаш се изпразнил. Напротив, животът тогава може да се изпълни с много, много интересни неща. Самата история, според мен, е много интересна, защото това е срещата на един възрастен писател, навършил 70 години, с една млада журналистка, красива, като така между тях започва една наистина много красива, но невъзможна любов. Поне при него това е така. А ги среща нещо, което се е, нещо съдбовно, което се е случило извън тях, но без да го желаят, те са намесени в него. Случило се е нещо между техните родители, което фактически носи съдбовните си последствия и донес. Мисля, че в античната литература това се нарича невинна вина. Те са виновни за нещо, което други са извършили. И това е причината да се срещнат и постепенно между тях да започне това чувство на отначало взаимно уважение при нея, при него това привличане. Както казахте вие, да, вече го няма. Няма е така насилието на секса, но все още има мечтата по едно чувство, хубаво, красиво чувство, което движи този писател. По времето на социализма да се чете хубава книга, независимо дали българска или преводна, беше форма на съпротива. Беше форма на покато, дисидентство някакво. На някаква, макар и неплощадна форма на съпротива, на нежелание, на желание да се покаже цялото скудоумие на онзи живот. Хубавата книга, художествена книга, събираше хора и им помагаше да протестират. Те се обединяваха. Значи, нека да не прозвучи много така измислено, но хубавата литература беше форма на сякаш играеше ролята... На фактически на опозиционна политическа партия. Доброто изкуство. След 10 ноември, разбира се, веднага изкуството загуби тази сила, тази своя сила. И вие сте права, сякаш сега започва отново да се възражда. Но възраждане. Освен чистата духовност, освен насладата от четенето, насладата от това да човек да попадне на една добра постановка, да чуе един прекрасен концерт, да пусти една хубава изложба, но това е защото хората подсъзнателно усещат, че изкуството наистина носи истината. И то дълбинната, голямата национална истина, която заменя цялото това скудоумие на днешната ни политическа класа. Повърхностна, корумпирана, истерично егоистична,
политическа класа, която направи всичко възможно да съсипе народа си за... И цялата брутална пропаганда. Цялата тази брутална пропаганда, защото в момента ние нямаме медии. Си, почти всички медии са купени, те обслужват нечи интереси. Нечи олигархични или политически интереси, което още взето е все едно и също, защото в България олигархията и политическата класа вече скачили са едно и също. Аз винаги съм казвал, според мен, това, което може да извади българския народ, това е неговата съпротива. Той най-сетне трябва да се научи да се съпротивлява на тези, които си правят с него каквото, ще повторя, на тази посредствена политическа класа и до дъно корумпирана, която просто си направи един огромен експеримент с него. Затова аз вярвам, че най-важното, което трябва да се постигне сега, това е гражданското общество. Тоест там, където ние всички да се обединиме и нашето всеобщо несъгласие да узъпти фактически по някакъв начин тези хора и да ги вкара в пътя. Това е инерционно падение да го спре. Да, ако може, да, да се спре. Защото това е единствения изход. Това е единствения изход. Ние да върнем поне част от тези хора, които напуснаха България. И знаете ли, голяма част, колкото и да звучи измислено, голяма част не си тръгнаха от България по икономически причини, въпреки че тук щяха да живеят. Просто тази отчаиваща липса на справедливост, тази отчаиваща липса на какъвто и да било морал, отврати хората и наистина те потърсиха друга да реализират себе си.